Ако сега в момента звънеш на майка ти и кажеш, че прекратяваш образованието си, за да станеш геймър и рекламно лице на ТАФ. Добре, нямаш проблеми. Правим ли го? Правим го. Звънкаме на майката. Ало, искам да ти кажа нещо. Реших, че ще прекъсна своето образование, че ще стана геймър и ще стана рекламно лице на ТАФ. Да знаеш. Да знаеш, това е решението ми от тук нататък, че така няма връщане назад вече. Какви са тия глупости, къде правиш? Така, после си говориме, решението дойде прясно, да знаеш. Дава ли повече пари? ТАФ дава много повече пари, отколкото това образование. Много 50. Айде. Тя майка ти май се разочарова от тебе, бе. Тя е свикнала с всичко моите глупости като цяло. Май се разочарова малко. Чак пък да се е разочаровала. Няма проблеми. Тя е много чил, това е от готините майки. Ама си спечели ТАФ, заповядай машина. Благодаря. Ева, ти си най-големия.